Днес ще ви покажа как всеки става и се оправя. Правяме си леглата всяка сутрин, за да са хубави. И така, слагаме си възглавницата. Куче, махни се тук, че само са пречкащи. Сега ще си оправим завивката. Отгоре ще я сложим, ще я наместим. И така. Сега ще влезна от този край, за да оправя. Така. И накрая ще сложим една кубертюрка. Е така. Така. И хоп! Има куче, няма куче. Това се прави всеки ден, като се събудите, за да ви е хубаво в стаята, а не да ви е рушнато, леглото да ви е оправено. След това Всяка сутрин си правя чия с вода. Слагам чия, една лъжичка чия в малко вода и оставам чията за да набъбне. След като набъбне е готово за пие. Така, пие се така. чакай, че не видяха как се пи. Пи отново. И така. Айде, бай-бай, до нови срещи! След това, какво се прави? След това, карате кучето ви да яде. Ако не иска да яде, го галите. Послушно куче. А след това, ставате, приготвяте си костюма, приготвяте си дрехите и ще се облицвате. Но само първо... След това мажете си крака или пиете лекарството ви, кучето ви идва да ви пречи. Така, с въртеливи движения нанасяте лекарството по глезена си. Но вие ако пиете някакво лекарство, не го намазвайте, а го пийте. Да, ако е хапчета, няма как да ги намажете, трябва да се пият. Ако пиете нещо гадно, пийте вода. След това